и говори как така. Това вече нали сега точно, ами преди години да го осъзнавам, че наистина е така. Водене с като да си много и заинтересовани или такива. Да. Нормално. Добре, ден, как е на има много работа? Пак за Германия се прави. Има много работа. Ма много са качествени. Пак си правите бебешко или? Да, но бебешко до голямо. До голямо. Пътнично да не са по-кратко фирмени. Има ли пак така магазин за продажа? Има. Има и пет отворени. Има много хубави. Не съм знала това година. Те не са много дълго. Пак същите подобни неща? Да. Има си някакви си пак като тя. Класически. Да. Че да ме посветил си ми по-добре, нали? Може би, защото съм си по рождение по-светла и... Да. Така? Даже имам, че всяки си минаха, нали, ето тук нека да си. И сега пак не трябва да ми има желание да се струва. Викам, ами аз като ти обяснявам, някакви кичуци. Да, трябва да си промяна. Ведно, също това празни. Колко и да. Много време беше студено. Аз студено беше, но да не чувала само слънце. Малко. Дали си не беше. Разнообразие. Да. Ами хора са си шубаш си шош. Много. Така, не си гледат. Не си точно. си го проблем. Това ще ще дига. Да ти кажа, не възможно. Така си. Но мен, че кой съм в Дани точно или коя не види руски не го имаше. Това беше тогава. Чудиш ли тя направо? Защо е била? Много добра. Много Кажеш малко много да види да няма време навънка. Те нямат, не си това стражи. Но се Плаща се отива, да, отива при нея.
Zaten Amerika'da çevreye başka ama doğru değil ama ne kadar ben anladım. Anladım. Amerika manasında çok bildiğim şey. Ben de bu Türkçe Начала из дома от толкова години сега. Тя я и ще си по София, ама. знаеш, да не спира. Там изнява, че не мога да готовим. Onu yine vurgulaşan olursa yani olsa. Нали? Всеки си нещо си прави. Да. И не иззимно време, но по-долу. Ние, че за нова година ние излизахме. И аз излизах, но не да си излезна. Да, бе. Нещо първи, аз с комшиката вас ще ги Да, бе, после разбрах, вика, ние бехме, а пък не съм ги видела на площада. Кой имаше и за това може би. Хубаво беше. Хубаво беше, да, не помня да изказа първото викаме. И аз винаги съм я карал. Не изкара, как много. Нека да почистихме писамата. Сестрата ще прави. Само добре, сега бабата да бъде студент в София. Да, ще университет първа година. Браво. Поръсна си детето. Що се записа? Техническия университет за инженерство. Компютърна технология също съм. Браво. Много си научил, че да се работи, коли се че. Гледаше Между лицата ми вече естествено се гледате. Ами е странно, да не е. Вижте си да лицата. Вижте ли идонка. Интересно. От Сицилия, ако не веки усещаш на камънята, видно, казва, сега? Ама нещо тук много не е това. Не е това да се гледа, тук корени за една кука, вече. И те направя. Да се прави. Не мога да наскълваш нещата по река да разбира. Ничего е чисто стоп, Да.
Първите очи и сега бавам. Да. Бързам да стресам ръцете. Да ти бе също ли? И не знам как да станеш. Ти как изглежда? Да, дохни до малко. Това вече зарството. Така те образа да се заготва. Да. Ами това. Това си речи, да. Чакай, виската това. Това е костета. Ям съм малко супа, ама не знам как. Ще се шуга трудно. Не се гледам пък само не мога да не звучи с добавни. Не мога да направя нещо и кажа, не гледай, аз само манджи не върви. По-добре, що искаш това, нали? И ти се опитваш естествено. Да. Що искаш, мама, естествено? Аз си слагам и шапка. Окей, където ти ще да не се увери това. Не се да поръчни, да. От години ме разказ, веднага така. Имате веднага поема. Не, това. Това трябва да се гледа до мен. Да, си така. Ще добре се помните, нали? Да. Не, може би още по-хубаво стане и си го отеля. Не, добре си е. Знаеш, че знам да го оправим. Добре си е, радно. Ето къде си чипки малко. Да си отдохнем. Това е малко това е. Не, вече. Аз 16. Ще се поди да кажеш това. Това Не точно с център. Пак е да мислиш с център. Ма имате ли това само да живем? Да живеем, ама мислите с център. Не го усетивате. Не, виж на две крачки си. Ето това е страшно някакво. Може би, защото си свикнала. Не, център с център. Да. Ние може би сме свикнали трябва. Да. Център с център, който е да ме решава. Нали, не е далечни. Кварталото си, мисли социалци, както имат, нали? Социалци не си сигурно един квартал от Да. Ама, други си, ако си други център, нали? Да, защото не е в Балканите, не стига, но малко да правя двойка. Ние си имахме. Продължително беше такова, ама нищо и нищо пък да.
Петък бяхме с работа на легло, през честия там я се додейка от другата страна. На майка ми, да. И бяхме с гергана на легло, ще спах на старшата. И аз имах само шампуан. Гели, Но това е да. нали, да. И само Гели ще прави. и така без принудително, без балсам. Добре, принудително. Добре, и тя... Еми, то да прави. Она вика, имам в колата балсам, не ми се слизаше. А? Или са нормално. И аз го реших последния момент, викам, ай, си баним с косата, така ли, че е вълна. Ето и така. Това храни. И така стана принудително без балсам. Да. Но това добре, аз си мисля, че се твърди повече, ама добре беше. Добре, дали повече да се спие вече, не знам. Да. Але си даде пак си седми с 8-9. Да. Така бъм так вече. Това трябва да вземе един кабел, някакъв набратни стали зарегли на музика. Да. Това прави поръчки. Да. Много това знаме, че там... Ама вкусвате, не? Еми, всичко е побързно, ще бъде тежко, това е Да. ама свикваш. Колко много може да понеси Колко пъти опитвам да се навън. Особено в началото му. Няма се прибираше вода, да не се прибираше. Как искаш това да разделим? Не се прибирам. Няма да се събрат, няма да се готови. Иван те много се прибираше, мага. Тези характери, който това е, да ни знае. Да, много има. Много има. Само Дик дръг, как да го видиш? да. Няма как не става, да, не става. Знаеш, че аз ние тогава беше дошла тая служба и дошла служба, нали? И така Ивонка, нали, тогава си, обаче като смета и аз като майка. Става си какво високи тренки съм съзнали и аз служа, нали, да го предавам да такова. Ама естествено, че он си беше съзнали, ай сега да изи, нали да? И он го така не, не, аз не го почна. Абе, да, това е Македонията беше Македонията. Добре,